Бареков е в студиото. Чета онова, което... Без обидите, чета онова, което е във Фейсбук. Фейсбук, предаването на Карбовски. Пишете там въпроси, не квалификации. Въпросите са истината. Попитайте, казва Надя Дякова, журналиста Николай Бареков, що му е толкова кратка паметта. Защо забравя каква беше позицията еди кога си, 2011 година. Карбовски, много те харесва, Майя Гранчарова, но те ме притеснява да не прихванеш. Обещай, че се вакцинираш когато болестта на Бареков. Защо си истеризирал Фейсбук със слова кфинт ти? Това са, чета ти всичко, не е всичко, защото те са стотици. Тук има обиди, нечистоплътна личност. Нататъка. Не бе, ще ги прочетем нататък тия въпроси, но основният въпрос към тебе и моя е обръщането на палачинката. Значи, ти помагаш на Борисов всячески, в голяма степен те наричаха и рупор негов. В един момент сега, освен това не забравяй, той те ожени. Има хора, които не ми се обаиха да ми напомнят специално, че вие бяхте страхотни приятели. Което аз винаги съм бил против. Журналист и политик не бива да са приятели. Може да си говорят, ама все пак да има дистанция. Какво се случи, че стана така? Как го обясняваш? Ще започвам от това, което казваш. Аз никой не съм бил приятел с Борисов, поради една проста причина. Никой не съм бил приятел с политик. И аз смятам, че не е редно човек да бъде много добър приятел и още да бъде приятел с политик. Били сме много добри познати. И факта, че ме оженил той като кмет на София, не трябва да се отрича. Напротив, той трябва да бъде непрекъснато даван като пример, защото от тази сватба излезе спекулацията, че той ми е бил кум. Което не е вярно. Не е вярно. Кум човек си го избира, за да му бъде кум. И си избира някой, който да го ожени. Аз избрах тогава да ме ожени Борисов, защото исках да го направя бързо, да го направя тайно, да го направя така за тесен кръг от близки и приятели, пък по-нататък да дигам сватба. Не можа да стане тайно, защото по някаква случайност, в кавички, в общината след сватбата се появи фоторепортер на вестник Труд, който направи семейната снимка, която е така вече доста популярна. Ти твърди, че не си бил приятел никога на Борисов. Много добър, познат, да. Аз съм го подкрепял. Това не го отричам. Защо го подкрепиш? Дори наскоро казах, че съм един от хората, които са го подкрепили от самото начало и един вид сме го създали като политически продукт. Не само подкрепя го, защото този човек, когато се появи през 2001 година, беше нещо ново на фона на цялата политическа нечистотия, събрана към онзи момент. И за мен, пък и за много други хора, като госпожа Гочева, примерно, като Слави Трифонов, беше хубаво един такъв човек да му се даде подкрепа. Още повече той наистина изглеждаше така доста неординерен, доста екстравагантен, доста различен от всичко останало, нов. Ами сега дали е бил десен, правеше се на десен да го наречем и това ми импонираше. Дори много хора в момента продължават да си казват така: абе той не е съвсем десен, ама дай да го подкрепим, защото няма никакво друго дясно. Така че това са причините. Те е хубаво да ги говорим, но не знам дали няма да губим време. Това са били твои възгледи? Смяташ, че този е бил... виждане, възгледи. Мартине, знаеш, че възгледи е нещо много сериозно. Това е виждане, да речем, по някакъв въпрос. Какво се случи, че... И още нещо искам да ти припомня. Чанта ли му подари или цвет тя му занесе, когато спечели изборите? Разбира се, че аз съм му подарял не един път подаръци. За разлика от... Той на мен не ми е подарял никога подаръци. И се радвам и се гордея с това. Така трябва да бъде, защото ако ти дава нещо, ще се окаже. Аз съм му подарял за рожден ден. Примерно, като стана министър-председател, му подарих, да, точно така, букет с цветя, защото така се прави, когато човек е спечелил. И то толкова убедително. И му подарих кожена чанта, като един символ да си носи важните и секретни документи, да не ги губи. Това е. И? Тогава какво си... Между това си спомня тогава какво си говорите. Истината е, че Борисов... аз, да, мога да си спомня какво сме си говорили, още повече то се навършват някакви символични 4 години, защото днес пак се избори и пак народа ще избира. Нищо говорихме се за това, че управлението на държавата е тежка работа и моето мнение тогава, което аз изразих пред него, беше, че няма да е посилно за човек с така неговата компетентност до момента. Ти му казах, че не е достатъчно умен да управлява държавата. Това му казах, да. Казах му го в прав текст и не един път съм го казвал. И че трябва да се намери хора. Момент. Не, той говори, аз след малко ще ти кажа какви глупости говори, защото не знам дали си чул. И той ми каза тогава прословутата реплика за това, че ще подслушва министрите, че си направи така МВР, че той да знае всеки какво прави, да не краде, той да знае какво прави и така нататък. Каза ти такова нещо? Даже точно не беше да не краде, да не взимат пари. Сега
защо да не взимат пари? Или ако взимат пари, не по-скоро каза, като взимат пари, да знам, че взимат пари. Тогава не ти ли стори, че тази реплика е нередна, защото сега тя се оказа нередна. Тогава преди 4 години, що не ти се стори нередна? Естествено, че ми се стори, но това е човек, който до ден е бил полицай. Той те първа става министър-председател. И каза, ще ти покаже един човек, това беше същата вечер, който казва, ще ми помогне да управлявам държавата, защото е по-умен от мене. И ми показа Симеон Дянков. Извика Симеон Дянков, Дянков дойде. Историята знаем всички как завърши и Дянков, и Борисов, и неговото управление. Отговор още ми липсва. Защо се обърна срещу Борисов? Примерно, ако аз работя с някой добре или поне малко от малко съм засвидетелствал уважение към него, после да почне да го плюят. Лично аз не съм работил добре с Борисов поради една проста причина, че аз не съм работил при него. Аз съм работил журналист, той работи министър-председател. Ние направихме едно разследване, доста много хора сериозно. мисля, че си работил при него като журналист. За жалост, мисля така, аз съм длъжен да ги опровергая. През 2000, значи след като той стана министър-председател, аз след това една година не бях журналист, не бях никакъв. Нямах никаква комуникация с него. 2010 се върнах в бизнеса, заработих в TV7 и взех едно интервю от него. Така подновихме от този момент комуникацията помежду си, така да го кажа, в рамките на нормалното. Няколко пъти имахме така остри разговори с него. Аз може би бях един от малкото хора, които му казваха истината в очите, че политиката на Дянков, на Трайчо Трайков, на хората около него не е правилна. 2011 година ние направихме едно мащабно разследване. Извинявам се, че използвам тази думичка, този епитет мащабно, за цената на лекарствата и се оказа, че по негово време, заради игрите на хората в ГЕРБ, цените на лекарствата са нараснали с 500% в България. Тогава TV7 не го казваше това. Атаката беше срещу Огнян Донев. Не, напротив. Тогава си отиде министър, отиде си заместник министър. В прав текст се казваше, че това се е случило в последните 2 години от рамките на това управление. Аз имам памет какво сме говорили. Има и записи. Разбира се, че вината беше, половината вина е в тези, които участват в тези игри от другата страна на барикадата. Тогава видях за първ път едно интересно срастване между министри, между политика на една партия и едрия бизнес. Да не ти напомням, че имаше много снимки на въпросния бизнесмен с Борисов в първите страници на неговите вестници. След това направихме още едно разследване за цената на тока, за игрите на това правителство с не кажа сега, че не сте подкрепили. В това време бяхте дори отношения с ГЕРБ и подкрепяхте ГЕРБ. Не, вече отношенията в този момент бяха доста ескалирали. След което Борисов се опита да тича пред вятъра. Той направи едно изказване в Министерски съвет, което го пусна като стенограма. Как еди кой си олигарх, имал вина за цената на тока и нищо. Той махна министрите на здравеопазването, махна Трайчо Трайков, политиката продължи. Ние давахме десетки сигнали в прокуратурата, той знаеше за тях. Неговите министри буквално не си мръднаха пръста до последния ден. Впоследствие, като падна правителството, се оказа как един министр, господин Дилян Добрев, прави много усилия така да се подопрат нещата, но факта си е факт. Когато си министър, можеш да свършиш някаква работа. Като си в опозиция, вече не можеш да направиш нищо. И откъде дойде разрива тогава? Смисъл от работата, журналистическата? Разрива дойде от това, разбира се. Бях обвинен в декларацията на ГЕРБ, че съм сребролюбец. И да приемем, че този разрив е дошъл. Не. Не съм взимал, не са ми предлагали, не съм искал. Не само от ГЕРБ и от техните опоненти. Борисов знае много добре, както и Цветан Цветанов. Така че да не си говорим тия шикалки, врелени, кипели, кой от кого взимал пари, сребролюбец. Напротив, аз твърдя, че доста хора те си накупиха, и то с пари, и си купиха тяхната любов. Но нито моята любов, нито моята омраза, те могат да я купат с пари, защото това не е любов и не е омраза, Мартине. Има теория на конспирацията. Това е реална оценка. Чуй сега, има така теория. Това е като синдрома Слави Трифонов. Били са приятели с Бойко, бяха много готини един с друг. После в един момент той му поискал нещо, така обяснява. Точно Борисов. така. Така беше случая с Слави. Нещо, си поискал от Борисов нещо. Да излезе и да каже. Поискал ли съм му нещо? Няма нищо по-лесно от това. В момента Борисов, той и неговата партия тръгнаха на атака срещу мен. Ето сега е момента, даже не сега, вече е късно. Момента беше преди няколко дни да излезат и да кажат, ето Бареков да го заклеймим, той дойде тук, поиска еди какво си, ние не му го дадахме, той затова се обърна срещу нас. Само че вместо това той почва да говори за някакви тоалетни, чакай само, и брици, сарай и така нататък. Защо се обърна срещу тях? Защо? Защото твърдя, че с информацията, която аз разполагах, постепенно добивайки тази информация и правейки своите анализи, аз разбрах и виждах, че тези хора не работят в интерес на своя народ и гражданите, които си ги избрали. Тези хора работиха в някакъв друг интерес, в личен интерес. Сега точно какви конкретни схеми, аз не искам да задълбавам тук, но тези хора не работиха в интерес на българския народ. Ти говориш като шеф на партия в момента, като политик говориш. Говоря като човек, който трябва да се защитава, защото аз съм под атак.
една от най-големите политически формации в България с целия си капацитет ме атакува. И аз трябва да се защита. По принцип, журналиста не бива път толкова много да му личи пристрастие или омраза. Какво пристрастие? Какво пристрастие имаше във вчерашното ми предаване, което показа, че в Печатница, собственост на общински съветник на партия ГЕРБ, с поръчка дадена от Росен Желязков, който е работил дълги години само при Борисов и в общината, и в Министерски съвет, тези хора са напечатали и е доказано, е показано от прокуратурата 350 хиляди незаконни бюлетини. Каква омраза и каква любов има които тук? Прокуратурата каза по-късно, че не са брак, както се опита точно да каже така, Бончев. както се опита да каже Бончев и хората в Костинброд. Аз още не мога повярвам толкова чудовищно ли е. Възможно ли да има толкова чудовищен замисъл? Само да видим днешния ден как завърши. Излезе Борисов преди малко в банки и каза, тези бюлетини не са били за ГЕРБ, те са били за БСП и ДПС. Ти нали виждаш? Ти къде сигурен, че са за ГЕРБ? Печатницата е на човек на ГЕРБ. Поръчката е дадена от хора, които работят за ГЕРБ. Това правителство на господин Марин Райков изцяло защитава интересите на партия ГЕРБ. Не трябваше да изчакаш малко журналистически, не трябваше да изчакаш. Кога? До кога да изчакам? Ето прокуратурата понеделник ще да каже. Прокуратурата чака. Трябваше да стане ясно, че има опит или дори може би е направен такъв опит успешно за мащабна фалшификация на вота. Телевизията. Защото те не я глупиха за това. Телевизията я глупиха за това, че сме излучили повторение на едно предаване. Само да кажа, най-вероятно е имало и повече напечатани бюлетини, само че от тук нататък прокуратурата наистина трябва да си свърши работата. Журналистът според мен трябва да прикрива своите пристрастия. Не е ли весело? Абсолютно съм съгласен с нея. Може някой път да му проличи, но не бива да... Аз мисля, че не бива да се помага на политици, както не бива и да има такива квалификации между политици и журналисти. Тежки виж, обидите към мен започнаха от партия ГЕРБ. Аз не съм човека, който пръв е започнал с обиди и с квалификации. Те наистина приеха една декларация, която е срамна декларация и за тях самите. И затова нито Борисов, нито Цветанов излизат с лицето си и да кажат, да, тази декларация ние написахме и заклеймихме Бареков и телевизията му. Те дори не споменаха и моето име вътре, и името на телевизията. Значи пак казах, че твоите възгледи просто са се променили и сега обаче ти вчера направи огромна услуга на техните опоненти. На кой съм направил? На техните опоненти. Аз направих услуга само на хората, които отиват и гласуват и искат техния вод да бъде честно отразен след това в изборите резултати. Направи огромна услуга на нас, които не може да поканим сега заради Севдарина Арнаудова и декларацията, кой няма да има въобще. Това правилно ли е? Това правилно ли е? Не знам. Нещо ги провокира, нещо ги ядоса. Те намразиха цялото място. Когато ти дойде тук в телевизията, си спомняш, че аз ти бях първите 2-3 там предаване, нещо като помощен продуцент да ти кане гости. Тогава много искахме и аз и ти да докараме Борисов тук. Аз отдавна бях се отказал да вземем интервюто от него. Защо не поисках? Не се получавах, ставаха много фамилиарничени моите. И казах, звъня му и му казвам така. Виж, Карбовски е супер неординерен, неудобен журналист. Това ти е момента да излезеш и да си поговориш в нашата телевизия с човек, който наистина ще ти бъде така достоен противник, ще стане хубав разговор. Ние го търсихме и от други места. Отговорът беше много прост. Каза, това е супер тъп журналист, как можа да го вземеш? Това е най-слабият български журналист, му бяха думите. Тъп или слаб? Дълги квалификации така изреди по телефона. Може би сега го тъпиш в момента, за да го намразя и аз. Кога ти го казах това нещо? Тази история от кога я знаеш? От тогава, нали така? Какво от това? Нищо. Мисля, аз не мога да го намразя, някой нещо казвам. На общуване между медии и партия и политици, както си я представят хората в ГЕРБ около Борисов. Така е. Както исках да общува? Въпросът е, че сега не можеш да го поканиш дори да го срещаш. Дори вече не дигат телефони, нищо не правят. Според мен той последната седмица рязко така снижи своите прояви и наистина, излизайки да говори, той говори само неща, които го опровергават веднага, както беше случай с прокуратурата. Което е огромна грешка. Било разговор, било разпит. Разпит си е, бе. Беше говорящ политик. Това беше изключително важно да има говорящ политик. Да, това беше прекрасно. Това беше една комуникация, която се осъществяваше, може би, на ниско ниво, но беше готино. Сега, като представим да говори какво? Или ще ходи някъде, където му удобно, или какво прави? Той това прави в момента. Ти видя ли какво срамно интервю даде по Канал 3 миналата вечер? Ето, като казаш кой обърнал палачинката. Как е възможно Канал 3 и Сашо Диков и неговите журналисти 4 години критици, да не се окаже, че Бойко обърнал палачинката. 4 години критици на това управление. Интервюто, което бяха взели вчера от него в последния ден, беше просто срамно интервю. И това е мнение и оценка на хората от медиите. Оценка на хората от медиите в момента и Миролюба, и Колезич, и всички те също твърдят, че
ти си правил срамни неща или срамни интервюта. Виж, За Миролюба Бенатова даже не знам, че го е направила. Ако го е направила, очудвам се. Да, може би да не За Люба сбъркам не се очудвам, там нещата очевидно. Да не сбъркам. Ето Владимир Йончев, който Бареков вади, от Бареков умира. Чудесно. Не е лошо заглавие. Люба, може би те мрази, защото я уволни. Не мога да преценя защо, но не можеш да правиш деня на развис от такъв панир. Ако го направиш, значи си се хванал на хорото на дявола. Същата теза, ето. Тезата за сребролюбеца, за този, който е избрал някаква друга позиция. Това, което държа да кажа пред хората, които гледат твоето предаване, е, че моята позиция не се нуждае от финансови обосновки. Аз не го правя от някакъв личен интерес. Напротив, струпах си сумати проблеми на главата. Аз съм един, мога да кажа, извинявам се, че това е някаква самооценка, но не е лош менеджер. Телевизията, която аз управлявам, двете телевизии, които аз управлявам, вървят със светкавични темпове. Ти знаеш ли, че вчера сме минали в новините нова телевизия, ама много сме ги били в рейтингите. Вчера беше... Минали сме и колегите от BTV, така че аз съм така сравнително добър менеджер. Вчера беше панер на панерите. Трябваше да нарушаваме закон. Ма нарушихме закона. Не сме нарушили никакъв закон. Не е имало агитация вчерашния ден. Ето факта, че дори ЦИК още не се е произнесъл. А ако се произнесе, ние имаме своите аргументи. Аз имам юристи, които работят при мен, и то не един и двама. Не сме нарушили никакъв закон. Ние сме журналисти и трябва да казваме истината. Жасмина Петрова гласува ли днеска Бареков? Не. И веднага ще кажа, аз не гласувам когато последния път гласувах за СДС. Не съм гласувал никога нито за НДСВ, нито за ГЕРБ, нито за БСП, нито за ДПС, но собствените ми родители, жена ми, близките ми хора гласуваха всички. Имаше едно мнение, изгуби го сега, че са ти опростили много хора греховете. Това е най-големия комплимент, който бих могъл да чуя в този момент. Тогава какви са греховете? Аз си признах и казах, и ако трябваше повторя. Аз съм един от хората в България, така, хората с някаква медийна власт, които искрено и от сърце в един момент подкрепиха този човек и този политически продукт. Бойко Борисов, не партия ГЕРБ. Тогава не е ли по-морално след си го подкрепил, сега да млъкнеш и да не го мачкаш повече? В смисъл да не си срещу него, просто млъкваш и го отрязваш, не се занимаваш. Аз не мога да се примиря с откровените лъжи, инсинуации, които излизат и не по моя адрес. Лъжите, които просто се говорят от тези хора. За мен тези хора имат нужда от приземяване. Те трябва да се осъзнаят какво направиха и да осъзнаят самите те какво е да разполагаш много власт и да не използваш по предназначение. Вярваш ли силно, че си борец за истината? Да, вярвам си. Често изпитвам съмнение, защото има много различни неща. Нямам колебания в това нещо. Готов съм да платя всякаква цена и да дам всякаква жертва. Ето, включително ако днес стане така отново политическата конюнктура, че господин Борисов да може още утре да въздейства върху телевизията и аз да бъда освободен от длъжност. Аз съм си го калкулирал това нещо. Ще загубя страшно много и позиции, и възможности да се препитавам, но ще си платя цената. Казвайки това, ти се бетонираш на поста си, защото той няма да те махне след тази. Няма да се опита даже да каже нещо. Ще каже, не ме интересува Бареков. В смисъл, няма да се... Едва ли ще тръгне след тази декларация на Бареков да напусне? Нямам представа. Честно казано, не се замислям за неговата реакция и не ме интересува. Просто този човек не ме интересува вече. Аз мисля, че сте приятели. Мислех си, че се виждате често. Това остава с впечатление така. И до сега, и сега в момента в България, знаеш колко смешно звучи, патетично. Аз се разделих с този човек, защото съм на страната на истината. Всички си мислят във Фейсбук, че ти си... Пак да повторя няколко пъти. Аз съм го виждал за последните 4 години на живо 4 или 5 пъти. Сме се чували по телефона в рамките на нормалното. Не сме си сипили комплименти, не сме се обичали. Спомни си, кога се видяхте последния път. Аз по телефона, когато се чухме, беше за Великден. Той ми се обади в 7 сутринта. Каза, че ми иска прошка и че чул за някаква конспирация с негово участие. Аз да бъда свален от телевизията като изпълнителен директор, да бъде поставен друг човек на моето място и че той би искал да ми каже, че не е имало такова нещо. Аз му казах, че не се нуждае от подобни разговори и че му пожелавам само едно. Ако спечели властта, да спре да кадрува в медиите и да ограничи контактите си в медиите до хигиенния минимум. Няма ли нещо, което те разполагат за тебе? Могат ли да извадят нещо? Нищо няма. Нищо. Флашки има стотици. Да вадят? Няма проблем. Телефонни разговори? Да вадят. Готов съм. Детето, жената имат охрана в момента или не е верно това? Жена ми няма, детето има охрана, както и аз. Защо? Така са преценили, така се е случило. Има ли конкретна заплаха, между другото? Тук има и поздравления, но няма да поздравяваме. Позволи ми да не коментирам, понеже наистина се обадиха стотици хора на нашите телефони за сигнали, за да ми предложат подкрепа. Искам да им кажа следното. Жив и здрав съм. Слава на Бога, в добро здраве. Сина ми е на сигурно място.
Битката продължава и след изборите ние ще бъдем коректив на всяко едно управление. И аз ще искам, наистина ще настоявам за това и надявам се, че ще им помогнат и хората от гражданските протести, да излезе истината за това управление, което се отива днес, и следващото управление да бъде под много сериозен граждански мониторинг. Много сложно се получава. Все пак не съжаляваш и за онези цветя, че ги занеси? Не съжалявам. Ето виж какво ти казах току-що. Искам да излезе истината за това управление. Всичко. СРС-та, флашки, сделки, договорки. И аз, ако съм участвал, ще излезат тези неща. Това не беше и работа на Алексей Петров, той да вади флашките и там журналисти, като гледам, май вече това стана работа на прокуратурата и слава Богу, че в България има една институция, която, като гледам, доста професионално и доста непартийно си върши работата. Аз лично мога да направя една прогноза. Не знам колко е, 6 без 10. Няма да те глобят. Не, ако ме глобят, ти ще плащаш, извиняй. Според мен тези хора, и Борисов и Цветанов, ще бъдат с свален имунитет в най-скоро време и доста техни деяния ще завършат с прокурорски постановления и с съдебни Нали знаеш какво казва народа? Голям зала хъпни, голяма дума не казвай. Казвам освен какво ще се случи Борисов непрекъснато го подценяват според мен. Много пъти са казвали и други колеги. Той се прецака, вече се провали, вече се издъни, вече падна. Той продължава 10 години. За мен той е силно наценен в този момент и самите му реакции, истеричните му реакции, глупостите, които говори, откровените братвежи, профанизацията на целия разговор, отказа му да говори за реалните проблеми. Той е заловен как договаря сделки с правосъдието. Излиза и говори, че го записвали в тоалетната по малка нужда. Абсолютно несериозно. Заварили го в печатницата неговата 350 хиляди бюлетини, което е 10% от вота на българския народ. Той разправя, че това били бюлетини на други партии. Не знам, този човек наистина не осъзнава какво говори. На фона на това, че всички са си неверни и всеки обръща палачинката, може път този Бонче да се е разбрал с БСП, на тях да им ги даде. Това не е пък толкова невъзможно в тази страна. Да, и сигурно се е разбрал и с правителството на ГЕРБ, и с Росен Желязков и така нататък. Знаеш нещо повече? Не знам. Живко знаеш нещо повече? Не знам, просто нетърпение очаквам да видя бюлетините и да разбера прокуратурата как ще се продължи работата още в понеделник. А доволен ли си от това как реагира пък тя? Непрекъснато тя трябваше да потвърждава нещата, които ти Ви-7 изваждаше. Прокуратурата, не трябваше ли президента да скочи малко по-рязко? Значи, абсолютно ти си прав. Неадекватната реакция на Плевнелиев и на Марин Райков. Абсолютно неадекватна реакция. Марин Райков продължава да обвинява медията. Това е като случай с Мишо Бирата и с флашките. Защото, извинявам се, но аз гледам вчера и все пак се и съмнявам. Аз съм длъжен да се съмнявам. И затова трябва да излезе институцията и да каже: абсолютно. Да, тия бюлетини не са брак. И това го каза чак днес след обед. Те го казаха днес след обед. Вчера потвърдиха, когато ме нападнаха гербаджиите в Костинброд, хората на Герба в Костинброд за моята позиция. Те чак тогава дадаха истинската цифра на бюлетините. Чуеш каква спекулация. Дори в TV7 се роди тази спекулация. На моите думи за 350 хиляди бюлетини фалшиви, господин Бончев каза 350. И хората скочиха. Не знам, аз не искам да вярвам в това нещо. Това е омерзително и чудовищно, ако някой наистина е... Това е истината. По-добре да я погледнем. То не е за вярване. Сега все пак ние сме модерни хора. Ти реагираш малко като че ли, дайте сега това нещо, ама ако това е вярно, какво правим? Вярно е. Трябва да се разкрие всичко абсолютно. Абсолютно. Но просто трябва да се съмняваме, да търсим и другата гледна точка. Аз се съмнявах, затова отидах там, затова потърсих всички гледни точки. И затова е редно сега наистина Борисов и Цветанов да говорят. Ама те говорят глупости. Те говорят за БСП и ДПС. А Цветанов вчера каза, че прокуратурата изпълнява политическа поръчка. Утре поне Цветанов тук влизаше в телевизията, сега и той няма да иска. Ама Цветанов каза, че прокуратурата прави политически поръчки. Кой избра Сотир Цацаров за главен прокурор? Висшия съдебен съвет, избран от ГЕРБ. Какво се случва? Виж какво ми подсказват. Може ли ГЕРБ сега да се опита да касира изборите заради тебе? Всичко е възможно. Има обаче ЦИК, има Конституционен съд, има институции. Всичко е възможно. Нека да видим първо резултатите. Показваш на хората, които кажат, че си взел на сериозно. Нищо не им казвам. Да гледат телевизията и това. Аз си оставам в телевизията, поне ако някой друг не е решил нещо друго. Четеш си мнения по форумите. Жулиета Димова е супер много терогат. Просто Не, напротив, форумите са както трябва да бъде за един човек с позиция 50 на 50 и то с позиция, която има поддръжници. Не знам при тебе какво гледаш ти. Тук е 30 Непрекъснато на 70. получавам данни и чета в интернет. Страшно много хора ме подкрепят, за което им благодаря. И за мен тези хора ме мотивират да продължа да вървя напред и да си върша моята работа. Повтарям като журналист, нека да не се притесняват, че правя политически проект, че съм влезнал в политиката. Да, не си ли влезе в политиката? Как да влеза в политиката? По какъв начин? Участвам ли на тези избори? В някоя листа записан ли съм? Партия основал ли съм? Може да е дългосрочен проект. Ама моят живот е един дългосрочен проект, Мартине. Аз съм от 20 години в тази професия.
Не давам съвети, но когато съм казвал нещо хубаво за някой, после не искам да кажа нещо лошо. Дори да знам много кофти неща, дори да имам записи или флашки да имам, няма да ги пусна. Просто това е принцип. Но това трябва да бъде принцип, защото иначе изглежда така. Гушнали сме с някой, целунали сме с някой. Аз бях нападнат пръв. Бях свидетел на сериозни манипулации, на опит за подмяна на откровени истини. Нямаше как да стоя безучастен. Не го исках този матч, не го исках този двубой, така да го кажа, но просто бях длъжен, не можех да мълча. Ще ти поверят ли? Зрителите, хората, ще се разберем. Ами, виж, за нас има един критерий и това са рейтингите. Ако хората ни гледат, те ни вярват. Между другото, аз съм и против истерията. Просто това, в момента сме наистина на някаква студена гражданска война. Откъде дойде тази истерия според теб? Кой въведе езика на омразата обратно? Всички страни дойде. Всичко е супер истерично. Дойде от улицата дойде. Отдолу нагоре също много истерия. Ама хората на улицата, виж, ти си един журналист, който дълги години следеше как живеят най-бедните хора в България. И сега ги следиш. Ти виждаш, че тези хора са изправени в абсолютна невъзможност да поддържат нормален човешки живот. Това не е нормално. Това не е допустимо в една държава. Тези хора, които се отиват, бяха глухи за техните проблеми. Бареков казва, той се провали, аз започна да го критикувам. Съвестта на Бареков проговорила. Това е. Това не ми казваш. Дори така да го приемеш. Аз нямам никакъв... Аз проблем със себе си нямам. Нямам проблеми с близките си, нямам проблеми с хората. Намери това обяснение, което е добро за теб. За мен няма добро обяснение. Къде отиваш сега? В НДК? Първо ще пия едно кафе тук с колегите, които дойдоха заедно с мен. След това съм в НДК. Ще остана там в ефир до към първите пресконференции. След това смятам да се прехвърля, може би, в залата за пресконференции, за да гледам какво ще говорят партиите. Само да кажа, че ситуацията в страната е много интересна. Парламентът от тук нататък ще бъде в състояние през различни разговори между отделните политически партии да направи правителство. Да кажем ясно, че няма партия, която печели мнозинство на тези избори, освен ако не стане някакво чудо в следващия един час. Много те глобиха. Така че ще бъде много интересно от тук нататък да видим как самите политици ще чуят гласа на хората. Дали ще им решат конкретните проблеми, това са социални проблеми, много важно. Дали ще допуснат хората до управлението под формата на граждански контрол. Това също е изключително важен въпрос. Да стане това. И дали ще има ревизия на хората, които досега са управлявали страната, защото и това искат хората от площадите. Свободен ли си? Свободен човек ли си? Абсолютно свободен. Дори мога да кажа, че когато ми се наложи да давам ето такива обяснения, както сега при тебе, се почувствах напълно свободен. Защото е добре човек да говори свободно и за проблемите си включително. Не мисли, че не ти вярват. Мисли, че тия 50%, които не ти вярват, са доста така... Тяхно право и мисля, че е нормално да има хора, които да те освиркват, да не те абсолютно нормално. Питаме мен. Нали? Трябва да свикнеш с това. Започна да си мисля и ще окажа сега и на политиците. Хората почнаха да гласуват за телевизии, не за партии. Сега видях, че има една малка партия, която има малка телевизия. Абсолютно, да. И се представя да тези избори, да речем, прилично, макар че... Което в някаква степен е комплимент за ужасна ситуация в журналистиката в момента. Как Борисов стана политически продукт? Основно с телевизията и той умееше да работи с медиите. На него не му трябват медии. Той просто имаше един период, сега той загуби тая кондиция, но имаше един период, в който работеше много добре с медиите. Ти му даде тогава възможност и не само ти. Сумата и народ му дадоха тогава възможност. Факт. Това, защото беше отзивчив, не за друга не се сеща. Отзивчив, дигаш си телефона. Ти самия знаеш като журналист колко е важно да имаш комуникация пряка с политиците. Дигаш си телефона, да. Дигаш си телефона. Това е качество, което имаше до известно време. Написах в Стандарт една статия, че винаги се съсипва десния проект в България. И в момента, като десен избирател, съм изключително недоволен, че се съсипва десния проект в България. И не знам дали отвътре се съсипва или някой навънка го сипва. Казвам ти честно какво мисля. Не знам дали някой отвънка го съсипва или някой отвътре наистина си го е взривил. Десен проект се прави от истински десни хора. Десен е човек като тебе, който си е взел живота в ръцете, има контрол върху ситуацията с живота си и е готов да даде малко от себе си, за да помогне на другите. Така се правят десни проекти. Това е голямо нещастие. Само това ще кажа. Факт. Но няма как, разбираш ли? Бивши ченгета от ДС, бивши комунисти, бивши членове на БКП, бивши милиционери, бивши това, бивши онова, те няма как да направят десен проект. Десният проект принадлежи на хората от нашото поколение вече. Да, заявяваш и дори ли се? По-младите. Последен въпрос. Заявяваш ли се? Не, няма да влизаш.
Пазил ме Господ. Минутки имаме ли още? Това беше. Благодаря ти.